приятели, брати и сестри, скъпи деца, добре дошли на нашето тържествено изложение с богата програма, подготвена най-вече от децата, в случай Тъмни вечер. След малко вие ще разберете всички и ще си припомните какво е това. Тъмни вечер. Нека запазим тишина. Господи, благодарим Ти за това, че се роди на тази грешна земя. За това, че дойде да изпълниш волята на нас. За това, че
с особена трепет и възхищение си спомняме за този момент, когато ти дойде, за положението в този свят, когато ти дойде, за положението, което е днес, което не е по-различно, когато днес отново посещаваш сърцата ни. И чрез делото на Святия Дух в нас, ние можем не просто да си спомним, но да преживеем, но да се изпълним с Твоя Дух, с познаването на Твоята воля в спасителният, изкупителният план чрез Исус Христос, нашия Господ. Благодарим Ти и благослови това кратко време за наше вечно добро и за Твоя слава. Молим се в родения младенец, Господ Исус. Амин. Нека да изпеем две песни, с които да хвалиме нашия Господ. Може да се изправите, ако искате, заповядайте. Нека да изпеем слава на висините. Yeah.
местата си. Скъпи приятели, гости, брати и сестри и тихи деца. Днес словото ще бъде поднесено по един по-различен и от обикновен начин от сцената и от песните на децата, както и от хора. Не се съмнявам, че ще бъде не само интересно, ще бъде и задълбочено и запомнящо се. Затова няма да отнема много време. Само бих искал да се обърна първо към децата, после към по-възрастните. Или деца, вие знаете, че има една традиция да се пишат писма на дядо Коледа за подаръци. Нали знаете? Няма дядо Коледа, но хората в училище и другите те чули, че пишат писма. Защо им пишат писма? Защо пишат писма? Защото искат играчки. Подарът. А писахте ли вие нещо? Да, да. Да или не? Не, да. Какво написахте в писмата си? Исканията си? Съпротихте децата, че там не са по-послушни, може би, от вас. Така. Може би, както обикновено, се пишат определени неща и започвате с, примерно, скъпи дядо Коледа. Тази година аз бях послушен или послушан през повечето време. Само малко се карах с братчето си и му развалях играчките. Също имах две тройки, които после ги поправих. Не се упражнявах по пиано преди уроци достатъчно, но иначе слушам. И поне обещавам да слушам повече за напред. Защото? Защото моите родители ме обичат. Макар че ми се струва, че баба и дядо повече ме обичат. Но не искам да ги оскърбявам, затова обещавам, че ще бъда по-послушна и по-послушен. Искам да ми подариш играчката, която видях на витрината на един магазин или таблета на братовчет. Много ти благодаря. Нещо такова, така ли? Така сте написали. Искам да ви кажа, че може да напишете или по-правно да напишете писмо до Господ Бог. А това вече се нарича молитва. Молитва. Може да я кажете, може да я помислите, да я съставите, може и да я напишете. Всяка такава молитва, като истинско писмо, за което до сега говорихме, съдържа обращение към Бога в името на Исус, който ни обича и който дойде заради нас. Молба за да ни се простят греховете, които сме допуснали. Чак тогава молим, искаме и накрая завършваме с благодарност. Благодарност към Бог. Това е молитвата в най-общи линии. Не знае дали така се молите. Да питам ли мама и татко дали така се молите. По този начин. Да. Да. Добре. Колко честно го правите? Много често. Вие може да получите отговор на вашите молитви само заради Исус. Заради Исус, който точно за това дойде на Рождество, да отиде на кръста, за да отнеме нашите грехове и да ни даде вечен живот. И това е най-големият подарък, който може да получите. Който човек изобщо може да получи. Да повярвате в Него, да го приемете в сърцето си, защото Той е истинският дар с голямо дър. Голям подарък с голямо път. Така ли? Дано да е така. Сега към по-възрастни. На последният рождествен концерт в зала България, големият хор и големият оркестър изпълни известната от последните години песен «Мария, знаеш ли?» За някои от вас се стана любима песен. В нея текстът се развива в отговор на този въпрос. Мария, знаеш ли, че момчето ти ще бъде Бог, ще изцелява слепи, ще ходи по вълните?
ще умре на кръста, ще бъде наш Спасител. Знаеш ли, това е идеята на цялата песен. Прекрасна идея и прекрасна музика на Марк Лаули и Бъди Грин, известни певци и композитори. Но сега бих искал да задам същия въпрос, но от друга перспектива. Мария, знаеш ли, че тук във Витлеем е имало едно друго бележито раждане? Раждане станало преди повече от 17 века. Знам ли, може да излезе някаква идея за друга песен, от този различен поглед. Това е един опит да погледнем не напред, а назад във времето. Подсказ за това намирам в обращението на ангел Гавриил към Мария в Лука 2 глава. Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид, си казва в 32 стих на първа глава. И Мария казва във 2 глава, пазеше всички тези думи и размишляваше за тях в сърцето си. Може би тя размишляваше за престола на Давид, от чийто род те самите произлизат и затова трябваше да пътува този дълъг път в мястото в Витлеем, градът на Давид, заради преброяването. Това е един поглед назад около 10 века, както знаем. Каква чест за нея да роди син, който ще седне на този най-виш престол за избрания народ. Но има едно друго велико семейство от същото градче Витлеем. Семейството на Воз и Рут. Пра-пра-пра дядо на Давид станал преобраз на бъдещия мисия. Воз трябваше да откупи правото да се ожени за Рут и така народът израелски трябваше да разбере, че мисията, че спасителят ще бъде всъщност изкупител. Има и още едно велико събитие, което се е случило в Витлеем, както казах, в 17 века преди Христос. В Битие, 3 глава, 16 до 19 стих, ни се казва, че именно в Ефрат, което е Витлеем, съпругата на патриарха Яков Рахил ражда изключително трудно последния си син. Знаете, тя има един син Йосиф и последният син се ражда и тя умира при раждане. Каква участ за една любима жена? Изобщо виждаме, че избраните жени в Библията са били затруднени в своето поколение. Някои, повечето от тях са десетки години не могат да родят, после раждат трудно. Така стана и с Мария. Тя роди трудно. Не може да си представим какво означава да се придвижиш на 150 км в последната седмица преди раждане. И да няма къде да отседнеш. И да се налага да родиш в едно ужасно, нечисто място между животни. Това е вярно за Сара, за Ревека, за Рахил и несъмнено за Мария. Все пак Рахил в 35 глава на Битие си казва, че имаше сили преди да почине да наименува сина си Венони, а баща му го наименува Вениамин. Венони означава син на скръбта, а Вениамин означава син на десница. И двете имена прилягат на младенецът, който се ражда на същото място. Защото пророк Исаия казва, че той ще бъде натоварен с нашите скърби. Ето син на скръбта. А също така знаем, че той е мощният на Израел, който притежава мощта на Божията десница. Казва се, че Мария пазеше всички думи и размишляваше за тях в сърцето си. Ние пазим спомена за няколко поколения назад. Ако някой от нашите близки се е потрудил да направи родословно дърво, може да стигне до 18 век. Най-много. Когато ходихме в домът за възрастни хора с умствена изостаналост в Лукомер, разбрахме, че доктор Марков, директорът на този център, е проследил до 17 век своето родословно дърво, което е изключително. А Мария би могла да знае предците си
назад почти 20 века. Дали не е размишлявала в този момент за тежкото раждане на Рахил, която е родила на същото място, в Витлеем? Дали това не се е отразило на нейното психично състояние и здравословно състояние, опасявайки се, че с нея може да се случи същото? Вярвам, че тя е получила подкрепа от Божия дух да устои. Вярвам, че е получила подкрепата и на овчарите, които идват и разказват как ангелът известява тази вест. Нещо повече, един огромен хор пее слава на Бога в весените, слава на родения цар. И след няколко месеца получава подкрепа от източните мъдреци, които донасят забележителни подаръци. Аз вярвам, че след малко ние ще чуем и повече, припомняйки си това, което се е случило на Рождество. Важното за нас сега е дали имаме, дали живеем живот, който е променен от детето, от младенеца, роден в Витлеем. Нашето родословно дърво е измежду най-древните, поколението на праведните, както казва псалмопевецът, записани в книгите на живота. Дали въпросът, отнесен към нас, би бил актуален и би бил важен за мен и за теб? Знаеш ли Лили, Иване, знаеш ли Георги, знаеш ли Маргарита, знаеш ли Исус, дали си родил в твоето сърце? Защото Рождество не е определена дата само. Рождество е състояние на сърцето. В Христос Бог не се е въплатил, за да празнуваме просто едни празници, но се въплати, за да ни примири със себе си, да ни спаси и да пребъдва с нас. Да имаме едни вечни взаимоотношения между Бога и човека и както помежду си такива. И всеки път, когато отразяваме тази безусловна саможертвена любов, всеки път, когато отразяваме този мир и взаимоотношения, ние напомняме на себе си, ние напомняме и на другите, защо дойде Христос. Знаеш ли, Бог да ни благослови. Сега ще чуем стихове от най-малките деца. Yeah.
Мишо.
София, се случи нещо, което се случваше всяка година по едно и също време. И се разнесе новина. Царят на онази страна слизаше в града, за да се срещне с децата. И когато разбраха за това, и децата, и възрастните получаха отговор. Възрастните съветваха децата. Ще трябва да направите нещо, за да впечатлите царя. Само който поднесе голям подарък, ще може да влезе в царския дворец. Хората не познаваха добре царя, макар да живееше сред тях вече толкова много години. Те само предполагаха какви неща би се впечатлил той. И така, децата ентусиазирани запретнаха ръкави да се постараят да впечатлят царя и да намерят неговото одобрение. Аз ще гравирам най-изящна изработената колекция от дървени фигурки. Ще използвам късове от прясново дърво. Ще оформя очи на пръпче или пък глава на конче. Аз ще нарисувам най-прекрасната картина, която изобразява небесните красоти. Ще използвам нови техники в изобразителното изкуство. Ще наблегна на сините нюанси, които дават дълбочина на емоцията и височина на пейзажа. Аз ще трогна сърцето на царя с чувствена музика. Ще репетирам дълги часове мелодии, съчинени от ниски и високи тонове. Птичият си глас ще съчетая с богатия звук на китара. Вие с тези културни мероприятия смятате ли, че могат да се печелят пари? Насред на тази работеща икономика. Пари, банки, оперативни програми. Ядате път на икономическата мисъл. Това, което може да скупи с пари, може да скупи с много пари. Аз ще му демонстрирам богатството на съвременното познание.
пред запалените свещи, ден и нощ ще придобивам познания в различни области на науката, математика, физика, химия. Широчината на познанията ми ще се превишава единствено от амбицията ми да впечатля царя. Има нещо друго, което би могло да стопли душата на царя повече от прясно изпечени блатове на 7-етажна торта, обилно покрити с дебела пласт сметанова глазурь. Както гласи една много известна поговорка, любовта на мъжа минава през стомаха. Имаше едно момиче, което не виждаше в себе си никакъв талант. Събързани в трескавата готовка, никой не намерил време да обучи момичето на това, което умее. Когато ръка да запея, излиза сипкавия ми глас. Не ми върви в ученето. Тя мислеше, че няма никакъв талант. И затова смяташе, че няма какво да подари на царя. Можеше да предложи единствено своето сърце. Обичаше да прекарва по цели дни край градските порти. Там чистеше конете и хранеше животните на пътниците. Разговаряше с тях. Познаваше просъците и често делеше храната си с тях. Беше пълна с въпроси към хората и обичаше да прекарва време с тях.
Защото нямаше място за него в страноприемницата. Макар за неговото идване да бяха пророкували редица пророци и народът му да го чакаше, пак малцина бяха онези, които го познаха и му се поклониха. Група овчари, които пазиха стадото си на полето, чуха ангелски хор, прославящ Бога. Ангел от Господа им благовести раждането на Спасител, който е помазаник и Господ. Като чуха това, те побързаха да намерят детенцето,
и да му се поклонят. Група мъдреци видяха звездата му на изток, която светеше по-различно от другите звезди. Тя ги водеше от далечна страна, за да дойдат при царя и да му поднесат дарове – злато, ливан и смирна. Докато растеше и работеше като обикновен дърводелец, никой не подозираше, че той не е обикновен човек. Когато започна да разказва за царството си и да кани хората да дойдат, пак малцина бяха тези, които му повярваха и останаха с него. Големите уми вървяха и се чудеха и на учението му, и на чудесата, които вършеше. Но пак малко от тях познаха, че това беше царя. Затова един близък до него ученик написа: царя по друг начин, дали защото бяха много заети да го впечатлят, или пък и беше страх от него, мнозина просто останаха далече от него. Това не е ли много тъжно? Да бъдеш цар може да бъде много самотен. Хората се опитват да ме впечатлят, молят ме за помощ. Нали за това е царя? Разбира се, но понякога просто искам да прекарам малко време с моите хора. Да поговорим, да поплачам заедно. Да чуя как е минал денят ти. Знаеш ли, най-големият подарък се крие в отделеното време заедно. Понякога просто искам да бъда техен баща. Ами аз нямам никакъв подарък за вас. Мила моя, твоят подарък е най-красив, най-голем. Твоето сърце, твоята любов, твоето отделено време. Аз те обичам такава, каквато си. Така хората с много таланти, но без време пропуснаха посещението на царя, докато момичето, чийто единствен подарък бе нейното сърце, стана царска дъщеря.
какво да кажем? Така, съобщенията, преди съобщенията, да благодарим на участниците, всички участници. Най-малките, не може ли да дойдат и те да излезат? Няма да забравим това, което ми казахте днес. Бог да ви благослови изобилно, да благослови труда на ръководителите, всичките, да не ги споменавам, да не спусна някой. Бяхте, въздействахте. Дори и да сгрешихте някъде, въздействахте. И аз се мисля за умилението, което изпитахме, когато наблюдавахме най-малките. Да се качат горе и да играят сцената с ясно. А представете си какво е било умилението на истинското Рождество Христово. И това е прекрасно време да изпитаме дълбочината на истинското взаимоотношение с Исус Христос. Бог да ви благослови за любов. Амин. Така, предстои да кажа само две. Певците ли ми съм извикал? Заповядайте, певци. Айде, заповядайте. Добре. Искам да попитам музикалния работител, справиха ли се добре? Всички. Значи ще получат подаръци. Всички. Но това ще стане след малко. Преди това да кажем, че утре е денят на Рождество Христово ще имаме две богослужения от 10 часа сутринта и вечерта от 18 часа. Следващата неделя, по-следващата, т.е. на първи, е малко по-особена. Така че ще имаме едно богослужение в 12 часа на обяд. Няма да имаме вечерно богослужение, няма да имаме сутрешно от 10, а ще имаме обедно от 12 часа на 1 януари. Нали ще запомнят? Така. А утре богослужението е по-особено и по друга причина, че ще имаме Господна трапеза. И казахме, тези от вас, които желаят да научат една нова песен, съвсем нова композирана песен, автор Том Фетке, наш съвременник, която е хим за рождествена Господна трапеза. 10 през 10. Заповядайте утре тези от вас, които желаят да научат тази песен, за което започваме богослужението от 10 часа. Вестник Сурница за месец декември може да намерите отзад. И ще помоля децата сега да седнат и да останат по местата си, когато изпееме общата песен Тиха нощ. Тя ще бъде последна, след което ще получите вашите подаръци. А сега, нека да се настроим на фона на инструменталната музика и да помислим какво можем да подпомогнем служението на тази църква с дискусът, който ще мине сега. И докато слушаме музиката, искам да ви кажа, че вчера на Витушка имахме едно евангелизационно
събитие, раздавахме брошури, раздавахме подаръци и пяхме много песни. В продължение на един час издържахме в студа. Благодаря на тези, които се отзоваха и които така разговаряха с хората за вярата, за родиле си цар, Господ Исус Христос. Че ни променеш. За това, че заради Твоето въплъщение, заради Твоя живот, заради Твоята смърт и възкресение, чрез делото на Святия Дух, ние не сме същите. И това дело искаме да продължим. Затова те молим, роди се в сърцата на тези, които нямат тази увереност. Благослови тези, които са в нищета, в бедност. Помогни ни със средствата, които събрахме да ти послужим. По всякакъв начин, на хората около нас, да чуят, да помогнем на бездомните. Молим те, благослови бежанците. Молим те, благослови служението на църквите, тук и навсякъде. Да бъде извисено от Твоето име, сега и в вековете. Амин. Нека да завършим с тиха нощ, свята нощ.
Нека да вземем местата си и да изчакаме децата да получат своите подаръци.